И здравейте хора, нека ще снимам на Clash Royale, аз съм Влад. Бегатка при мен е един приятел и нека започвам. Чакай малко. Те всъщност я ми донетни един такъв. Една пека. Да. Шики. И бах ти брат, виж го тъс. Ето донетна ми. Днес няма да влизам. Ще играя 3 игри. Да видим кои от тях ще победя от 3 игри. Аз винаги да падам от дясната страна, не знам. Чакай малко. Докато снимка ще го бия. Нещо ми защита. Ето. Така с нощи ще разруши. Да. Нямам време да убия неговия друг. Нямам време да убия гиганта. Пускам пеката. Малката, не голямата. Не успя! Не успя! Но тя голямата. Колко? Тя струва 2000 голямата пека, май. Не знам. Има. Унищожиха ма майка ми да еба. Аре, и аз му взех едно. Защото зато изкапало нещо. Ато. Тренинг защо? Не знам. Да бах ти слабето си. Абе, да. Ще го унищожиш. Той 4 лева арчер. Той 4 лева, брат. Това е толкова хубаво. Има балон. Значи... Не, той как сте си мислиш. Много ме радва тази звездичка. Звездичка. Езика не е купата. Много ме драги този 20 на сега. Не мога да натърля, мога да натърля. Бас кривата. Бас кривата. Просто ме унищожи, брат! Лето унищожи. Не, пак му унищожиха. Ето тренинг. Бах ти лесно. 4 игри спечели само. Сега втората битка почваме. Тут пак ще те убие. О, да, те са сме. Някой. Имаш такова гоблин към тебе, такова гоблин. Тес? Да. Имам го. Не спалва. Имам го на втора лева, обаче не съм пускал. Що? Не ти го вижда. Не тъп. Аз съм ще препоръчал да си махнеш едно от двете от огнен стоп на стрима. Не искаш в него. И те да се ще да стрима. Като виж. Като ще трябва да може да ще стигне до ти. И аз съм силна битва. А ти вече ще го нищожиш, няма. Тоест няма измъкване. Да. Аре,
Загубен. България. Охо, Golden Chest. Golden Chest. Що да станал? Да, защото стана вече с... А, не. Питам се само. Трябва да го чакам сега. Няма да дари някой много време. Ти какво искаш? Да си не върху ти. Да знам. Аз всичките ли ги имаш? Не искам. Ето имам. Аз искам всичките работи. Къде ги спечели? Аз постоянно отваря нищо не печеля. Аз съм със 7 съм подписан. Даже почти съм на арена 2. Аз имам някои работи от арена 3, защото аз бях в арена 3 и загубих там. Аз имам той и тези двете ги нямам. Тези като ги имам. Тук само няма и този Lighting Spell. А, не, Lighting Spell го имам, мисля, че не. Аз пък нямам. Не, нямам Lighting го. Spell. Не, нямам го. Аз казах от 8 часа и половина да гледам тия шапачи. Някакъв път се казах да съберем пари. Сега 300 нещо. Аз Аз колко време чакам? трябва просто да ми сега биете. Драко не съм свинил. Сложил съм много загадки. Обаче също ли някога? Тези загадки ще Не знам, знаят. това е баразата, нали? Да, те. Не знам, това е халевич. Тя мина на втори. Но по-силно е това. По-силно е от дракончето. Обаче дракончето никой много изтежи. Само ти. Само пилите и това е. Толкова ти пусне една пека, примерно пеката, както би дракон. Нещо да можеш пижа, няма да взема нещо. Аз за забыл такова ме зръци. То са какво бяло. Искам нещо да... Принцип, вчера се да Аре, лачим се. чакай, за 3 минути ги хвърли по ти. Подракна. Те нищо не му направи. Защото кой е лево се чистри. 5. Много слабо. Ще я. 7, 8. Моите сега съм на 4-ти или да бета. Не може. Апдейт ще ги един път ти маха всичкото. Те ста. Апдейт ще ги ти маха. Аз се сравним и ползвам. Ако ползваш. Нищо. Аз вижме как те виж принц, пека, групата скелети, балона, с ракета. Победил го. Аз съм само ракетата и гиганта, дракона и гоблин хунта. Виж какво имам след 8 часа. Значи мога да сложа вещицата. Принцът. Ще я събера за принца. А не си малко пека. Какви си? Няма повече. Оп. Мисля, че да е за епизода, хора. Се видим друг път и до скоро.